ни сме жебия, макар че трябва, ако беше ви се пал на друга отбор, пак ще не трябваше да играете срещу него. Не искам да подценявам отбора на Видимир Раковски, защото срещу тях ще играем. И надявам се да продължим. В смисъл, трябва да продължим. Какво случва? Добре, успокоиха ли си малко страстите след скандала на последния мач? Ми да, но това е много нещата. Мисля, да някакви неща, но не искам да ги обсъждаме в медиите. Ние си говорихме, нали, те, тренерите си говориха с боговете за лекалните и лишим за тези. Взеха ли са някакви конкретни административни мерки? Освен пари ще говориш, има ли хора, които да останат в тъп? Не мога да говоря този въпрос, аз трябва да говорите с тренерите. Те там се говориха, аз даже не участвам в тези разговори, не мога да кажа. Но мисля, че всичко ще е наред. Мисля, че нещата са добре в отбора. Пак, което стане неприятно, да се надяваме на такива неща повече.